Здравейте! Днес ще говоря за една тема, която ме вълнува отдавна и е свързана с кризата, в която изпаднахме с COVID тази година и вероятната необходимост да продължим обучението на студентите онлайн. Това е едно предизвикателство и за преподавателя, и за студента. Очевидно, че и преподаването, и ученето се трансформират и изискват нова среда на общуване, овладяване на нови методи, за да се предизвиква ума на студента и той да не се чувства в изолация, а като част от една група, която е загрижена за него. Аз смятам, че в този процес активни трябва да са университетите. Именно те трябва да проявят загриженост за своите възпитаници и да дадат идеи на самите студенти и на преподавателите как да общуват в онлайн средата и това да бъде пълноценно. Не ми допада, когато звъня в един или друг факултет, телефонът непрекъснато да дава заето. Аз бих обърнала пирамидата. Бих определила един, двама, трима, колкото се налага, служители от администрацията, които да прозвънят всеки един студент и да кажат: здравейте, как се чувствате, аз съм вашия човек. Каквито и въпроси да имате, чувствайте се абсолютно свободни и насърчени да ми се обадите по всяко време, за да потърсим отговор на вашия проблем. Само така ще покажем на студентите, че наистина ни е грижа за тях и че сме на среща, за да отговорим на всяко едно тяхно търсене, тъй като моите впечатления, че те се чувстват буквално загубени и изолирани от средата си в това време, в което принудително трябваше да бъдем изолирани. А това може да се наложи да продължи. Сега ще ви дам някои идеи за преподаватели, а и за администрацията на факултетите и университетите, как да въвлекат студентите си в групови дейности онлайн, които да водят до сполучлива ситуация, така че да не остава сам война, а да се покаже как съединението прави силата. Първата ми идея е да се направи филмово парти, кино вечер, в която и да било от известните ни платформи, като всички гледаме един и същ филм, предварително каним студентите да участват. Например, в маркетинга Дяволът носи Прада има много маркетингови аспекти. Или Сексът и градът там, като че ли няма нищо повече от брандове на големи модни къщи и продукти, които се утвърждават чрез добрите си търговски имена. Известно е, например, че Netflix предлага такова парти и в него могат да се изпращат съобщения в самото приложение, изцяло интерактивно. Тук трябва да отбележа, разбира се, че за тези социализации трябва да се вложат малко средства и обществени, и лични, но смятам, че усилието си заслужава. Друга една идея, която бих дала на преподавателите, да организират вечери с групи студенти виртуално в Zoom или в Microsoft Teams. Известно е, че аз отдавна правя такива обяди или вечери с моите асистенти, с някои студенти. Правейки това събитие, вие уважавате вашите уважаеми колеги и в малко по-различна от средата на виртуалната класна стая им давате възможност да поставят теми и въпроси, които ги вълнуват. Може да организирате интерактивни игри с групова компонента. Почти 20 години в курсовете по маркетинг с помощта на господин Петър Сизов, алумни на Стопански факултет, ние организираме такава групова интернет онлайн игра, която носи и точки в текущия контрол на студентите и се ползва с огромен успех. Може би най-запомнящото се от целия курс на обучение по маркетинг в бакалавърската им степен остава участието в тази интернет игра. А защо не да се опитаме с студентите с сходно хоби да го упражняваме едновременно пред камерите на компютрите си? Това може да бъде нещо нямащо. Нищо общо с академичното обучение като хоби, градинарство. В маркетинга обаче аз мога да свържа тази тема с шопинга и с желанието на момичетата, но и на момчетата да се здобиват или не с маркови продукти, къде да пазаруват стоки за бита или хранителни продукти. Тоест отново можем да имаме много интересни
теми, които да обсъждаме. Една друга тема, която може да социализира, това е съвместното създаване на продукт у дома от подръчни средства, което отново може да стане след като се даде задание, след това всеки покаже какво е това, което е построил. Друга една идея е да се организират срещи, на които всеки е свободен да предложи тема, която го вълнува. Тя може да бъде смешна, може да бъде академична, може да бъде обсъждане на случка от живота, може да бъде много сериозна презентация. И на този случайен избор събралите се на срещата да посветят своето обсъждане. Друга една форма на социализация може да бъде съвместната игра на видеоигри или на настолни игри. Тук разнообразието от възможности е огромно, но създава много фън и много желание отново да се видиш с тези хора. За академични цели може да се използва един много интересен инструмент, малко позабравен, така наречените викторини, игри от типа на кой иска да стане богат. Само трябва да се отдели време да се съставят въпросите и правилата и вярвам ще се убедите, че ще имате много студенти, които ще бъдат доволни от едно такова общуване. Това, което направи едно от висшите училища, в които преподавам Международното висше бизнес училище и беше изключително очарователна инициатива, много добра работеща, започвахме деня си с добро настроение, защото можехме да се видим сутрин рано, да видим какво правят студентите и приятелите ни, да разменим някой друга мисъл. Това е много важно, защото да виждаш лице в лице реакциите, емоциите, надеждите или тревогите на тези, с които работиш заедно и се чувстваш част от една общност, която е целта на социализацията. Нещо, което също е пригодно за нашите академични цели, е да създадем читателски клуб, като четивата, които избираме, могат да бъдат съвършено ориентирани към академичните дисциплини, които преподаваме, да се събираме през определено време и можем да обсъждаме отделни глави или дори само отделни страници или пасажи от дадена книга. И така, уважаеми мои приятели, благодаря ви за вниманието. Надявам се тези няколко идеи, които ви дадах за социализация по време на онлайн обучението в университетите, да ви бъдат полезни, да успеете да ги развиете и най-вече да видите резултатите от тях, защото университетът не е самотно място. Ние в университета сме се събрали, за да правим обучение и наука заедно и нашите студенти са най-ценният ни ресурс. Прекрасен ден!